която е абсолютно така замръзнала в унисон с температурите, които са навън, горещо, неподвижно, с хубавите книги, които предпочитат тинейджерите. Виждаме любимците Хари Потър, Пърси Джаксън, Малкия принц и така нататък. Надявам се следващата седмица вече да има промени. Тази обаче няма. Няма. Да. Защото просто учениците се готвят за ваканцията и сега четат за класни изпитвания. Повярвах ти. Нехудожествената литература, класацията за нехудожествената литература е следващата. Какво отбелязваш от тук? Виждам какво. Да, на второ място Путин. Да, интересни, несъвместими едно до друго заглавие, но уви, това е читателския вкус. Uh-huh. Няма как да го съдим. Вова Володя, Владимир Путин, това е книгата на второ място с този така надничаш зловещо портрет, но аз акцентирам на седма позиция, където пък има един друг образ Титан в кожено яке, който гледа съсредоточено към сцената, вероятно. Куин, извън прожекторите. Книгата е на Питър Хинс. Има много книги за Куин, между другото, и специално за Фреди. Защо аз лично се спрях? Защо и читателите предпочитат тази, а и защо и на мен ми привлече вниманието? Не, че не харесвам музиката на Куин, не, че не съм фен, но интересно е, че този човек е бил, момче за всичко, един от, да кажем, сценичните работници, организаторите на турнетата на Куин. Той е пътувал навсякъде с тях. Има много интересен поглед не само върху групата, не само с всички штуроти по сцената, които те са правили. Предполага се, че той описва така свободолюбиво, защото говорим за 70-те и 80-те години на миналия век. Освен всичко това, пиянските истории, купоните, феновете, експлозиите по концерти, стадионите, всичко, което са събирали като овации, слава и прочие. Питър Хинс описва нещо много интересно. Той прави една снимка въобще на културата, на рок-културата, на групите, ги сравнявайки тези между Европа и Америка. И в този смисъл наблюденията му са много интересни, защото книгата му излиза извън обичайните биографични книги, които сме свикнали да четем. С кого сравнява Куин в Европа, например? С Битълс. С Битълс. Да. И накрая, всъщност имаме ли нещо друго от нехудожествената класация да отбележим? Освен Куин на седмо място. Не. Добре. Това е книгата, която така бих откроила наистина. От класацията на Хеликон за художествена литература отбелязваме какво? Живот скрите отново на първо място. Да, и на пето място също само да погледнем, че Мери Хигинс Кларк, за която може би скоро не сме говорили, но пак ще имаме повод да говорим, на 91 годишна възраст. Ще се върнем на нейната книга следващата седмица. Тя е в класации. А сега Музата на Виена. Музата на Виена е книга, написана по действителен случай. То не е случай, по действителна съдба на една жена, която наистина е живяла в Виена, край на 19-ти и началото на 20-ти век. Името и специално съм си записала, защото никой не може да го възпроизведе, освен многобройните и любовници. Алма, Шиндлер, Мален, Гропиус, Вертел. Чакай, да, защо? Защо така го... Защото държа да произнеса това трудно име, повтори, както се казва, защото тя е била муза на 9 творци. Или тяхна съпруга, или любовница във времето. И ако днес едно такова поведение бихме окачествили с едни малко неприятни и цинични изрази по отношение на съдбата на една такава жена, Алма Шиндлер е била наистина епична за времето си личност. Увековечили се в творчеството си и художници, и поети, и писатели. Тя е била муза на Малер, композитора, на Густав Климт, на Кокошка, и е оставила нейната удивителна персона и харизматична личност отпечатък в делото на всеки един от тях. Интересно, наричали се Черната вдовица, също така, защото тази елитна куртизанка, нека да си го кажем каква е била всъщност, така свързвайки се с всичките тези мъже, буквално ги обсебвала, и след като приключила връзката им, те умирали. Всеки един от тях е умирал или се е самоубивал вследствие на тази трагична, невероятна любов към Алма Шиндлер. А каква е била тя, освен куртизанка?
Също жена с изключително на така висок интелект и невероятен дух, с какво се е занимавала да подкрепя своите съпрузи и любовници в тяхното творчество. Добре. И сега, друго от художествената класация трябва ли да отбележим, Люси? Да, както казах, Мери Хигинс Кларк с книгата Много лошо момиче, писана в съавторство с Алафеер Бърк. Едната Мери Хигинс Кларк на 90 години, а другата Алафеер Бърк на половината на възрастта и страхотен тандем. Книгата също Много лошо момиче, един успешен трилър. Така, и стигаме до две летни четива на Артър Конан Дойл. Ето ги двете книжки, които казваш, че са подходящи да придружават. Ето ги на цял екран. Да, които са подходящи да си ги сложиш в джоба, защото те са перфектен малък формат. Да си ги мушнеш в плажната чанта и докато почиваш, да изпробваш все пак своето дедуктивно мислене, защото и двете книжки, Петте протокалови семки, както и Клубът на червенокосите, съдържа по няколко новели едни от най-добрите случаи на Шерлок Холмс. Няма как да се преразкажат случаите на Шерлок Холмс, освен, че, да кажем, есенцията на писането на Артър Конан Дойл, чрез едно бавно, разсъдъчно, внимателно, лукаво, хитро и много добре умело поднесено действие от страна на Шерлок Холмс, читателя стига до истина, която така стъпка по стъпка мозъка му сам се движи кой е убиеца и какъв е финала на престъплението. Това са абсолютно логически, на днешно време бихме казали главоблъсканици и загадки, но случай на наистина на дедуктивно мислене и визуализация. Ето един модерен термин в момента. Няколко думи все пак и за автора, Конан Дойл. Шотландец по происход, много интересна личност, окултист по душа, до края на живота си е бил обект на присмех, защото е вярвал в феи. Съвсем сериозно, в резултат на това в Съветския съюз книгите му са били забранени, а той успял дори да се изпокара с куп съвременници, свои приятели, като илюзиониста Хари Худини. Освен това, Конан Дойл е бил офталмолог, той е бил очен лекар и дори е бил практикуващ такъв на... С това се издържал. Да, не е могъл да се издържа, защото не е събрал пациенти. Никой не се е връзвал на неговите умения като лекар. За щастие, медицината е загубила един, може би, добър лекар, но пък литературата е спечелила един гениален писател. Как се обяснява този толкова дългогодишен успех? Каква му е неговата рецепта? Защото, нали, всички ги сравняват. Агата Кристи, Конан Дойл и така нататък. Първо, поредиците. Винаги залога за успеха на един такъв автор е да поддържаш интерес и напрежението в читателите, създавайки отделни случаи с един и същи герой, какъвто е случая с Шерлок Холмс. Дори когато Артър Конан Дойл искал да го убие в един от последните, условно казано, разбира се, в един от последните си разкази, пред дома му се е събрала тълпа от почитатели, които започнали да заплашват автора, че ако посегне на героя, лошо му се пише.